Как се справим с предстоящото идване на еврото? Съвети от един фокусник. Аз, заедно. Първо правило, не ползвайте кредитни карти. Не. Само кеш. Второ правило, вземете кешът, който имате, сложете го в буркана или под дюшека и използвайте магията за умножаване. Елементарно, учи се в Хогвартс втори курс. И в момента вече имам достатъчно пари, според някои хора, да могат до година да си купя с тях една бучка сирене. Надявам се, че да са прави. А ако се видите още по-невероятни фокуси в вълшебствата и чудеса, заповядайте на най-мащабния иллюзионен спектакъл на Балканите – Вълшебствата на Заем. В него ще се появяваме, ще изчезваме, ще махна главата на стенка ми, ще я върна обратно. Ще летим във въздуха, ще направим момиче от публиката да полети във въздуха, ще предскажа лотарията и още много други невероятни неща. Ще бъдем в следните градове. Ще се изпишат тук някъде. А може би тук някъде. А може би навсякъде около мене. За повече информация ще оставим и в коментарите. Аз съм Заем и нека магията бъде винаги с вас.